Ансамбъл Добруджа за пореден път участва на празниците на професионалното фолклорно изкуство. Тук чест за мен е да спомена, че от първия преглед през 1976 година в Благоевград до ден днешен аз нямам пропуснат преглед. На всички прегледи от 76-та година до сега съм присъствал като артист и после от 2000-та година като главен художествен ръководител. Спомням се така през годините, ансамбъл Добруджа винаги е бил на ниво. Всички колеги, композитори, хореографи от цяла България са се отнасяли с уважение към ансамбъл Добруджа, към неговите изпълнения. И няма да забравя първата година, когато бяхме там, получихме покана от няколко населени места да направим концерти. Това бяха Сатовка, Маринча, там от него район населени места, тъй като 7 дни бяхме там на место. Сега вече се промениха нещата. Не можем да си позволим толкова дни да бъдем там. Затова сега нашето представяне беше в един ден. Но отзивите, които получихме от наши колеги на сродни ансамбли, бяха наистина много високи. Нашите колеги от Стара Загора и от Ямбол казаха, наистина нивото на ансамбъл Добруджа е високо, поддържате го, което за мен е удоволствие да чуеш колеги да ти го казват. А тези, които са независими специалисти, композитори и музиканти, и хореографи, и танцори, казаха, че наистина ансамбъл Добруджа е една много добра висота и ние така трябва да продължаваме да работим. Наистина там човек се сверява часовника с родните ансамбли, да види кой на какво ниво е и най-вече, ако има нещо интересно, хубаво, да можем да го направим и при нас. Ние оттам търсим нов репертуар за ансамбъла. Имаше много интересни музикални произведения, но при наличието на Живко Желев тук ние си имаме достатъчно добри музикални произведения, но в хореографската част има няколко произведения, които съм набелязал и ще ги видим още веднъж на видео и заедно с художествен съвет ще решим дали да ги пренесем в ансамбъл Добруджа или да търсим нещо ново. Но в нашия репертуар искам да направим един нов тракийски танц, тъй като тракийският ни танц е вече на много години. Наистина шедьовър на Здравко Даскалов, тракийската свита, е един шедьовър, който никога няма да увяхне и зрители винаги ще го гледат с интерес. Но искаме един нов тракийски. Насочили сме към двама определени човека, които да го направят с един добър композитор. Искаме също така да направим още един танц между Пазарджик и прехода, който е към Шопската етнографска област, между Тракия и Шуплука. Има един много хубав район, където има един много хубави копаници, които са симбиоза между Тракия и Шуплука, които са много здрави, стегнати, трябва здраво танцувани. И затова там сме се насочили да бъде вторият ни танц, втората ни сюита, която искаме да изградим, защото може би много хора не знаят, че ние така получихме едно сътресение без да се почувства в концертния ни живот. Двама от нашите колеги заминаха, пенсионираха се и две млади момчета заминаха да следват редовно. И затова 4 човека ни напуснаха, но за изключително кратки срокове успяхме да намерим млади хора, 3 момчета от студията, които учат в академията. 2 момчета още учат, едното завърши, ги привлякохме. От Варна 2 момчета дойдоха и така си решихме проблема. И сега са млади, здрави, умни, талантливи и можем да се постигаме всички цели във всяко едно отношение в съвременната хореография на професионално ниво. Интересно е, че в Пазарджик ансамбъл Добруджа
бе в общ концерт с ансамбъл Пирин. Целенасочено ли беше търсено да бъдат събрани двата противоположни края на България? Да, това е целенасочено. Не знам дали се спомняте, от 5 години ние правим съвместни концерти с ансамбъл Пирин. Наистина Пирин е едно изключително име в нашата култура, в културния живот и световния живот. И при една среща преди 5 години с Дани Кехайов и с господин Йорданов от кмета на нашия град, се пихме по едно кафе и така решихме да се направим един съвместен концерт тук в Летния театър. И тая симбиоза между изкуството на Пирин, на югозападна далечна България и на североисточна далечна от Пирин България, така се получи едно изключително добро съвместно сътрудничество в творчески път. И когато човек се наслаждава на тези два отделни фолклорни района с едно добро представено изкуство, концертите стават невероятни. И затова ние направихме първо тук в Летния театър един концерт съвместен. Хората изключително много добре го възприеха, имаше много отзиви. След това кмета на град Благоевград и главният художествен ръководител тогава Данислав Кикайов ни поканиха за един коледен концерт, но когато са пуснали билетите в Благоевград за концерта, само за 3 часа са свършили и Дани Кихаев ме помоли, ако има начин да направим в същия ден още един концерт, защото има невероятно голям интерес. И наистина кмета дойде накрая на сцената да ни поздрави. Също станаха невероятни концерти и затова вече на два прегледа ние целенасочено с ансамбъл Пирин правим съвместни концерти и колкото човека има вътре в залата, толкова остават и извън нея, защото има невероятно голям интерес.